годините на османското владичество православната църква е онази духовна институция, която е част от голямата борба на българите за национално оцеляване. Нейните манастири и църкви са едни от главните средища, където се творят и пазят културните ценности на народа ни. С помощта на богати българи, ктитори и дарители, както и на най-обикновени, скромни и неизвестни хора, се създават произведения на изкуството, които остават до днес образци на изяществото и красотата. Архиепископска митра от края на 17 и началото на 18 век. Злато, сребро, цветен емайл. Само скъпоценните камъни по нея са оценени на 1 милион лева. Короната е от манастира Свети Климент, Охрид.